на какво е способна. Само една жена чувства, коя има за неудобна. Държи се мило с мене и на приятелка ми се прави. Въпрос е само на време, поредно лошо да ми направи. Давай очерни ме, черно ми отива. Всеки коментар от теб прави ме щастлива. Всичко дето кажеш говори зле за тебе. За да го преглътнеш ти пи едно от мене. Привиква на болка от незаслужени лоши думи. А още дълго ли, колко ще иска тя война помежду ни? Ориентир ми е всяка, която лошо ми желае. Това за мен е знака, че като мене да бъде тя мечтае.